Ето ти един начин да инвестираш без активите ти да струват по-малко. Няма го този филм каквото купиш, то да падне в цената си. Просто всичко е предвидимо, доходността е предвидима. Този начин е YuvoSafe. Това е peer-to-peer платформа, българска такава, която от утре до 30 април дава по 8% фиксирана доходност на година. Вкарваш 10 бона, след една година те са 10 800. Това е, знаеш колко точно ще вземеш. Естествено, може и предварително да си изтеглиш парите, ликвидна е тази инвестиция, няма проблем с това изобщо. Но е добре да знаем, че това е инвестиция. Носи риск, парите ти не са гарантирани, така че има го това предвид. Виждате едното ми видео за YuvoSafe и рисковете и ползите от тази инвестиция в YouTube канала ми. Линк към него има в профила ми. Аз вече направих един цикъл на 8%. Кога мина една година? 8% е много добре, ама много даже, нали? Не е инвестиционен съвет, просто опция, ако те е страх, че акциите ще паднат.